Добър ден на всички. Благодаря ви, че сте тук. Знаете повода за това събиране. Подписването на договор между Българския футболен съюз и Ventim, може би най-утвърдената фирма, тогава, която става дума за продажбата на билети, особено по интернет, за всякакви събития. За нас е изключително удоволствие, че подписваме този договор и ще можем да си партнираме, извеждайки на едно ново ниво взаимоотношенията си с българските любители на футбола. Аз няма да ви разкривам детайли. Ще ви представя само господин Емануилов, който е управител на Ventim. Естествено, към него може да отправите въпроси, които са свързани с бъдещото ни сътрудничество. Иначе, от наша страна повече подробности може да ви даде заместник изпълнителния директор Тервел Златев. А сега направо ще дам думата на президента на Българския футболен съюз Борислав Михайлов. С няколко думи да анонсира предстоящото сътрудничество. Здравейте на всички, благодаря, че ни уважихте в този топъл ден. Аз няма да говоря много, предлагам направо да подпишем договор и след това двамата колеги да кажат всички подробности, защото това си е строго професионална гледна точка. Ставаме. Да. Как искате? Така. Така. Ми давам думата на Тервел Златев. Той е един от инициаторите. Дълго работи по този проект. Благодаря се върнах, че ни уважихте. За нас е завършика на един проект, който всички работихме в футболен съюз усилено. И успяхме да постигнем да сключим с партньорство с една от най-утвърдените фирми в европейски световен мащаб Ventim. Като, както и колегата Колев каза, целта е да представим и да дадем по-големи възможности на футболните фенове, да улесним техния достъп до закупуване на билети на мачовете на националния отбор и да представим една изцяло нова кампания, която е по инициатива на нашия президент. Това е да подарим един безплатен мач на българските фенове. Ще ви дам повече информация, като за пръв път Футболния съюз организира такава кампания и предлага на своите фенове пакетен билет. Знаете, че през есента българския национален отбор ще бъде домакин на първите си три срещи от световната квалификация на FIFA. Това са мачовете срещу Италия, Армения и Дания през октомври месец. Като за пръв път ще предложим преференциални цени на всички желаещи любители на футбола в България, като освен, че ще имат по-ниска стойност на закупуване на тези билети, също така и ще могат да засвидетелстват своето уважение и подкрепа по пътя на новото начало на нашия национален отбор. Основното, което ще бъде цените на слайда, ще видите, които сме подготвили за трите мача, за България и за Италия по сектори. Няма да ви отекчавам с цени и цифри. Най-вероятно може да забележите на третия слайд, който е този пакетен билет, който ще предложим на всички фенове. Като единия мач, цената за единия мач е реално е намалена и реално цената предлагаме за цената на два мача да се закупат. Три феновете да имат възможност да посетят и трите мача. Това ще представлява пакетния билет, който ще бъде с три контроли. Господин Емануилов ще ви даде повече информация относно пропускателния режим, в Ventim, как това ще се осъществява. Разбира се, че ще продаваме индивидуални билети за самите мачове, които феновете ще могат да закупят през системата на Ventim, през системата на Футболния съюз и която, така искрено се надяваме, че в 17 часа в четвъртък ще бъде отворена за всички и всички фенове ще могат да започнат да закупват билетите от тогава. Това е кампания. Искрено се надяваме, апелираме към феновете на българския национален отбор на българския футбол да подкрепят нашия национален отбор по това ново начало и тази кампания и да напълним стадиона не само за матч с Италия, а и за другите квалификационни срещи, защото нашите футболисти го заслужават и мисля, че заедно можем да тръгнем по този нов път.
си. Здравейте от мен. Благодаря ви и аз, че присъствате днес в този, както каза господин Михайлов, много топъл ден. Използвам възможността първо да благодаря на Българския футболен съюз в лицето на господин Михайлов и господин Златев за доверието. Едно важно, така, една важна дейност като продажбата на билети да бъде предоставена на Eventim. Само с няколко думи ще кажа, що за фирма Eventim в европейски мащаб. Фирмата е с пазарна капитализация от над 1 милиард евро, идва от Германия. Един от основните проекти, по които сме работили, това е Световното по футбол 2006, където всички билети в Германия минаха през нас. Европейското по футбол в Австрия и Швейцария. Последният голям проект, който фирмата Eventim ще продава, това са зимните олимпийски игри в Сочи 2014. В областта на футбола продаваме билетите за националния отбор на Германия, националния отбор на Италия, националния отбор на Австрия, на Ис Швейцария. Над 60-80 клуба в цяла Европа ползват услугите на Eventim. Така че тук в България мисля, че стигнахме до една така логична, логично сътрудничество. Продажбите на билети ще се осъществяват в над 1000 точки за продажа в повече от 100 града в България. Ще отворим международни продажби, т.е. от всички държави, в които работи Eventim, те са 21. В Европа ще могат да се купуват билети директно през каса. Говорим и в дестинации, които са близки до България, като Сърбия, Румъния, цяла Централна и Източна Европа. През уебсайта на Eventim и през уебсайта на Футболния съюз буквално всеки ще може да купува билет от всякъде. И това ще става в реално време. За първи път на мачовете на националния отбор по футбол ще реализираме система за контрол на достъпа, като всички билети ще бъдат проверявани за автентичност, четейки им баркодовете, които са уникални за всеки билет. И мисля, че по този начин всякакви спекулации с билетите ще бъдат преустановени. Системата на Eventim не е само една система за продажба на билети. Тя е система, която има за себе си много плюсове. Ще могат да се събират база данни за клиенти, ще могат да се таргетират тези клиенти, т.е. хората, които купуват билети за националния отбор, ще може да се правят маркетингови стратегии, ще могат да се правят рекламни стратегии и ще развиваме продукта и в бъдеще. Така, мисля, че ще бъде едно добро начало. Четвъртък, 17 часа стартираме с продажбите и се надявам вече да реализираме доста така добри продажби още първия ден. Допълнение искам да кажа, че в Футболния съюз също така ще предприемем съвместно с Eventim и други свои партньори рекламна кампания. Все пак ще надяваме се и на вашето сътрудничество да достигне тази информация до феновете и ще използваме активна рекламна кампания под формата на билборди в София, които да анонсираме всички тези преференции, тези кампании, които Футболния съюз инициира за българските фенове. И още веднъж повтарям, че тази система, която е за тест контрол, също така ще позволи на Футболния съюз и на компетентните органи да съблюдават пропускателния режим, тъй като знаете, че мерките за сигурност и изискванията от страна на FIFA са доста строги и ние като европейци трябва да се държим такива на стадионите, а не да се ходят на стадионите, в които да се нарушават правилници, след което Футболния съюз да търпи глоби. Така че тази система със сигурност ще засили и мерките за сигурност на самия стадион, така че хората, семействата, малките деца, въобще всички ще се чувстват по-сигурно на мачовете на националния отбор. Това е нашата задача, това е задачата на ръководството на Футболния съюз. Нещо Да, нещо ново, което също така е в тази връзка. Футболния съюз представя пакет за VIP услуги и настаняване. Това, което досега е правено, ще се прави и за всички мачове на националния отбор, като новото нещо тук е, че пета и седма ложа ще бъдат предоставени като сребърен пакет на всички желаещи да го закупят. Знаете, това са едни от най-хубавите места на националния стадион. Ще се изградат една или две шатри непосредствено близо до националния стадион, като идеята е хората един час преди началото на срещата да опитат кулинарни хубава храна, да се съберат заедно и да почнем да изградим една традиция, в която тези хора да се срещат, било то от бизнеса или от други социални сфери, да обменят информация, да се забавляват и да посещават среща националния отбор на едни от най-хубавите места на националния стадион. Така че пета и седма ложа, съвместно с кетеринг и на услуги, ще бъде предложена на всеки, който желая. Същевременно ще бъде предложена в системата на Футболния съюз и чрез Eventim.
подробна информация ще може да получите подробно след края на пресконференцията и самата презентация, която е отправена във връзка с този златен и сребърен пакет. Друго нещо? Не.